Какво става, хора? Аз съм Филип, както виждате, днес няма накрая да приключи с Skywars. И може да играм. Бъга се оправил, както знаете, който играе Skywars. Бъга се оправил, имаше бъг, в който натискаш човечето, зелено човече и не можеш да влезеш в играта. И ето, че сега ще му оправил се. Видим да видим дали да има чест. Опа! Опа! Анна! То не съм аз. Надявам се да няма никой горе. Или там... Това какво бе? Ома, какво бе? Той там е... Той. Ома. Мога. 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 Омага, кой? Как? Откъде? Омага. Добре. Откъде? За точно човек, бе. Омага. Как? Как? Това не го разбрах. Оле, мале. Оле, мале. Сега този път съм на по-хубавия мап. Този пък как имаше лук, аз там имах Iron меч. И... Не гъбе. Падаме далеко. Айрончика. Ябълки ще ги оставим и ще вземем той. Той само бутушки не липсват. Ома гъбе! То стягам! Имаше колко неща Айрон имаше. Просто. Не мога да бъдеш сигурен дали е хак. Малко минимален шанс е да имаш такива неща. Което ме нервира. Защото в играта е един и той ще победи. Не сега. Мама каза. Стиги се ми. Чакай, че такова. Че снимам мамо. Бутушки. Имам айрон бутушки. Броня съм. Опа! Айрон меч! Ти нямаш айрон меч! Това е айрон меч да го ми. Кое? Това не е айрон меч. Какво? Какво е? Виждаш ли какво е? Какъв е меча? От камък. От камък. Ма тихо, ти не говори, мамо. Чули? И отново сме на грозния мап. Това вече даже е по-грозен. Нали? Чукам му това, бе! Падна, нали? Той нямаше как да се качи. Ако нямаше да го... Нямаше как. Мотив биби. Гащи. Да? Гащи. Колко айрон съм, само повече айрон ми трябва. Не, тъпки. Аз каска май имам. Ама нищо ще взема. Пак, да видим.
Това да видим. Почва ще стане. Още стрели. И 2 стрели. Никакъв Лък. да. Там има някой сняг. Може shift. Къде бе? И какво къде имаш? Ще го убием. Предполагам и се надявам. Мога. Къде? Мога. Пак. Ето, тя потопен. Омага! Как добре започнахме. 5 минути. Омага бе. Iron Match. Искам да си вземеш Iron Match. Виж ти. Започваме. Да. Той ще ми стигне. Така е. Така. Она так. Боня. Жодна Боня. Не. Нещо там. Нема. И утре си. Златна броня, ударна броня, кое е по-силна броня? Iron броня е по-силна. Iron Бронята по-силна. Може да сега бъде честно. Аз трябва да го бутна докато отваря. Сега няма да стане, защото съм много сложен. Но къбе? Паднах. То стига. То е много бързо. Бъде. Защото Ти само говориш заради това. С друго. Тосков меч. Той има по-добър меч, аз имам по-добра броня. Така че... Омага, то ми лагна. Как? Ами, добре хора, до тук ще приключвам с този клип, но нямам да скрипа да хвърс. Ако е така, дайте лайк и абонирайте се на канала и чао!